И най-накрая дойде момента да завършим този проект E46UM. Сега го паля, вкараме го вътре, да му сложим под камъците, да го изчистим. Хубаво, сложихме му салона, вече мърда напред-назад, Геле ми помогна. Е, батко, батко! Батко, нови гуми, батко! Дойде време най-накрая. Кочината да я превърнем в кола. Тази циган... Опа, тази хубава емблема да я махнем. Емко вулан. Емкови бъбреци. Бъбреците не са емкови, но както и да е. Цвета уникален и най-новото попълнение в гаража на Автонончев, Емков салон. Обикновен като Рекардото, само е това нещо се различава, Геле ми каза. И е това нещо, много е важно. Така да се фокусира. Това е било разликата от Рекардото, само е това. Тука. И е това нещо, много яко. Курите. Арбеци задни, тя няма, но както и да е, това е черен пиян лак. Тук арбеч, кожена коричка. Харман кардан. Цак. А, сикти. Над главните задни. И пожелавам на Геле емката приятно сглобяване. Хайде, Геле! И да сложим щипки нови на корите, да го сглобяваме, огледалото да залепим дясното и платихме му данъка 1,388 за 2 години лева. Платихме го само една гражданска и тръгваме да караме. Ето вижте как се направих емково огледало от оригиналното огледало. Моля, влез вътре да го снимаш. От оригиналното огледало и купих едно втора употреба от Мини Купър и размених оригиналната стойка с огледалото от Мини Купъра. Пасват си перфектно. Само трябва да купя налепенка за предното стъкло и да залепя на стъклото огледалото. И отвън не можеш да го познаеш. А другото, което ми остана, да сложа емковия вулан. Чай само да ви го покажа. Ето го емковия вулан. Той е вулан, ще го сложа. Ето го емковия вулан. Претапициран. Само трябва да пръсна елементите по него черни. С лайсните. Имам още някакво ден работа, но вие ще го видите готов вариант. Задължително секретен болт, защото спряхме един път в люлин и едната джанта беше отвита трите болта, другите два развити. Добре, че бях и аз с Мартина да се кача от дясната страна, да видя, че гумата е на една страна. Така, искам само да покажа на някои тунинг маняци. Като правиш тунинг на кола, е нужно да си купиш 6 нови гуми, както аз направих, 4 броя. Другото, което е, ако се направиш на състезател, няма значение какъв ти е двигателя, хубаво е да имаш хубаво качване. Ето, чисто нови пружини, чисто нови амортисьори и предниците направихме преди няколко години, при положение, че 2 години не сме карали колата, така че мисля, че е окей. Само споменам! Така...
Другото важно нещо, като си свалите предната броня, като си оставите кабелите да висят, това ще ви покажа. Връзвайте ги за градата някъде, защото захапа гумата и глехостта. Сега трябва да ги снаждам. Сега. 400 лева за подкалници дадах, за втора опера подкалници боли ме главата на боли. Само салона 1000 и подкалници 400, 1400 лева ни подкалници и един салон. Хората за тези коли, за тези коли, за тези пари две коли си купуват. Ама както и да е. Тъщата ми подари лежанка, тази помъча. Нови щипки на сахар. Абсолютно! На сахар. И тази кора е готова. Само трябва да завием един болт тук, един тук и още 43 болта и сме готови, обаче на мен много ми се доспа. И така.
И само да ви дам един съвет от мен. Ако си правите тунинг проект на колата, сядате, вземате един лист химикал и почвате да пишете. Толкова ми струва колата, толкова ще ми струва частите, толкова ще ми струва за труд. Смятате хубаво, събирате всички части и оставате си един бюджет от 5-600 лева плюс, зависи какво ще му правите, за да имате парички, ако ви излезе нещо, допълнително да си го купите, да си го позволите, да си направите колкото може по-бърза колата. Намирате точния майстор, говорите с него, уговаряте всичко и чак тогава действате, защото тази 40-тица ние събирахме части от 2 години. Кажи 2 години. Какви години? 2 години, да. Откакто си се родила, тати събираме части за нея. И така, тати ти Рено ще си купиш ли? Не. Нисан ще си купиш ли? Не. Тойота? Не. Ще си купиш ли Тойота? Не. А ще си купиш ли BMW? А тати Мерцедес си купиш ли? А Ивеко? Ивеко? Ивеко ще си купиш ли? Не. А Сеат? Сеат ще си купиш ли? Няма да си купи Сеат, аз няма да я позволя. Ако ви е харесал този епизод, харесайте го, споделете го, коментирайте и лайкове и на вас. Кажи чао, тати. Чао. Чао.